И класа хора от YouTube. Съжалявам, че първи епизод така спря рязко, ама то беше хак. И то се хак. Така, знаеш, че е първи епизод. Така клиповете са точно по 10 минути, защото нали така е програмата. И днес кажи какво ще правим, де? Какво ще правим? Ми ще се бием. Не, аз имам да вътрувам. О, как го виждам. Аре бе. Свършиха ми стрелите. Абе, как ще ме бие? Как ще ме биеш? Аре бе, аз не мога да ги оцеля. Ма ми свършиха стрелите и много се дразня. Аз махам всичко. Все. Всичко трябва да е точно. Не знам защо го правя, че за първи път го правя, ама... Не, без такива разлици. Да знаете, и сега идвам и да събаря медведи. Не съм Айде така. да спревай. Я наби тая. Аз ли бе? Аз и съжда и двете ще започна. Който е по-наблизо. Ела наби тая. Оле, хак. Дей, бързо качи се не побуди, бе. Кой хаква под пък сега? Да, то се хакера. То се хакера, дете игра срещу мене. Отиди на дито. На какво съм те учила? Аз го бутам. Как му е името? Не го пипай. Само кажете как е името и ще... Да, излизай бързо. Аз съм... Аре, едната. Да се стрелите. Айде, казах ли, че ще бутна и двете? Не ме бутай, он е хакера. Не. Нямам да ме бутнеш. Не. Не, точно в дупката ли бе? Ти си някакъв изключи, бе. Аз ли бе? Ето хакера иска така да светим. Плачи, бе. Снимам. Клип. Емко ще... Сметим. Не, опа! Извиняй. За да твой Ще ти дам... сега ще ти дам такова. Спирам да въбия. Ще въбия с лък. Стабилно да се взема работи, че без... Защо не каза по-рано, как ти ще работа? Не. Аре бе, как ти не мога да оцеля? Да се отима, а не... Зомби! Може ли такова нещо? О, гостбайк. Стой! Качва се един! Знам. Там се качва. Аз съм на другата страна. Аз го бутам веднага. Не! Аре, те са тим тука. Не бе! Хвастай ги! Ето с някакъв... С шъз започваш, не го видях. Аз имам в той... битката. Съжалявам, ако ти изпират някои клипове направо. Идва. Опа!
се почнах тим. Туп. Някой се качва по стълбата. И това съм аз. Извинявай, че да се качва. Не. Не се опитвай. В момента целиш... О! Дей, ела да му убиш, защото аз те бях убил. Чакай, бе. Аре, убий ма, карай! Има! Аре! Аз ще бия с лъка. Давай, аз съм за тебе! Ето ма, бой! Браво! Хайде, поле. Аре! Аре, Не. един до и да свърша този клип. Дени ще умре. Да, на сърца. Аре, идвайте на спауна им, да мога да ви пращам дуел. Дуел? Кой иска да първи дуел? Денто. Дени, напиши дуел, акцепт. Името. Защо просто не се измъкнеш и не напишеш спаун? Ма как ти да? Тогава направо се отказвай. Чакай първо да извинем. Да, пратих ти. Пиши дуел, ацет, слаг, фокс. Да, ацет, слаг, фокс. Мале, как ти ще умра толкова бързо, Аре, пак ли ми скликнах? Хилтки! Трябва ти хилтки. Чакай, малко ще разигравам. Ало. Аз минавам без хилтки. Що? Няма да вземеш на път. Ще е трудничко. Две ти въбъркам. Някой като каже нещо и въбъркам. Честно казвам. Не. Няма да избягаш. Не. Аре, мятай хилтки. Да ти кажа ли един трик как да ти такова? Как да ти да повече кръв? Виж, погледни, няма да те бия. Виж, бима да остана на малко. Стига. Ей, като спринтваш и хвърляш хелтката и напротив се пръска в лицето им. Дай, аз потвам. Дай в момента играем. Ще потваш ли? Ще пиеш ли полшанки? Минаваш ли, бе? Никакви полшанки, само смърт. Добре, хайде да видим. Колко ще е смърт? Комбо! Айде, печеля. И това беше от нас за този клип. И чао. Казайте чао.